Хотелиери от Поморие настояват за декларация, която да ги освобождава от отговорност в случай, че турист бъде заразен от коронавирус по време на летуването си и това наложи преустановяване на заплатената почивка. Без такъв регламент, съобразен с българското и европейското законодателство, браншът ще бъде обект на съдебни претенции, не е изключено и умишлено да се търсят редица обезщетения. Това е само едно от предложенията на бизнеса в курортното граче, в което в момента тече трескава подготовка за летния сезон. Ние вече имахме две срещи с ресторантьори, хотелиери, туроператори, т.е. с туристическия бранш. Доста неща изговорихме. Едно от нещата, което най-много се коментира, е възможността плажните принадлежности, в случая чадъри, шезлонги, или да бъдат безплатни, или поне да бъдат намалени, като ние декларирахме като община, че сме готови да се откажем от нашата част от концесионната такса в полза на това да паднат цените на чадъри и шезлонги, което мисля, че ще доведе до така прилив на туристи, основно българи, защото като цяло в момента сме насочени към вътрешния пазар. Това е едно от предложенията на НФСБ в законопроект за спасяване на туризма. Друга мярка, предложена от патриотите, е удължаване срока за завършване на строителството по националните курорти за подготовка на туристическия сезон. Приветстваме едно такова предложение, защото е много важно всеки бизнес в момента да работи. Тоест, сезонът ще почне по-късно. Официално обявено, че на 1 юли ще стартира. Нека строителният бизнес да продължи до 15 юни, за да може след това да почне пък туристическия бизнес. Да няма прекъсване. Общинските паркинги в Поморие ще бъдат безплатни до края на сезона. Репатриращия автомобил паяка няма да функционира. За сметка на това и през това лято ще има командировани полицаи. Туристическия бранш в града оценя тези мерки, но настоява за спешно указание от страна на държавата за новите правила, при които ще се работи в условия на коронавирус.